помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. И не крия, че до тази вечер имахме колебания между трима играчи, които разгледахме за варианта атакуваш халф. Другите са по-млади, по-опитния Емо. Искам да ви кажа мнението на неговите съотборници. Емиле, искам да го чуеш. Аз го знам. Те са му го казали. Казали го вече. Но тогава от разговора с нашите чудесни момчета реших окончателно, че това ще бъде Емо. Направихме необходимото. Емил ми обещал, той ще каже, ако иска да каже цифрата, колко гола ми обещал за този полусезон. 9 гола ми обещал в 15 матча. Аз съм силно така впечатлен от тази цифра. Ще му кажа, че и 8 да вкара, няма да му се разсърда. Но да не са по-малко. Не случайно единно решихме един ключов номер в нападение да бъде връчен именно на Емил. Емил е част от успехите на ЦСКА в миналото, но в момента той е бъде една непрекъсната победа. Честито! Че това е най-добрият вариант в момента, който най-доброто момче, което ни трябва. И второ, че господин Томов, ако имате една малка възможност, трябва да го вземете по причини човешки качества. За някога. Колеги, сега имате възможност. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.